Здравейте, аз се казвам Васил и днес едно клипче ще кача, което е за един сондаж на село Саранци, който го прави фирма. Има в клипа, там се вижда коя е фирмата. Да благодарим на момчетата, че не се отказаха. Този сондаж го правят 2 месеца. Приключиха го сега, 130 метра. Имаше проучване от Георадар, че водата е 110-120 метра. Слязаха до 130 метра. Най-вероятно ще има вода, но малко. И по-скоро това е отново. Въглищата показват проводимост както вода. И може би няма толкова вода. Но по-скоро проблема и цялото нещо е това как цялото село не му пука на никой дали ще стане или няма да стане. Имало договор, имало това. Ставаше въпрос за един път, който те нямаха достъп и затова този сондаж, който се прави за 3 дена, те го правят 63 дни. Защото беше трудно влизане и излизане. Ето вчера, докато си изкарат оборудването, сондажна машина, компресор, тръби, 3 часа дърпане и влачене. Не го правете, хора. Ако искате да ви се получи сондажа, помагайте на хората, за да ви помогне и Господ. Това с водата е малко божа работа. Извинявам се за клипа, не е толкова хубав, малко е шумен, но както и да, аз не съм виждал клип на цялостен за сондаж с голяма машина. Който му е интересно, нека го изгледа. Чао, бъдете здрави! Нашето село ще има нов сондаж. Това са обсадни тръби. Хубав филд чиз. И тук изкопан дълбока приямка. Ще видиме.
сондаж за село Саранци, за вода, за селото общ сондаж. В момента се пробива с глава 220 мм. В момента са на 16 метър. Сега отидоха да обядват момчетата. От 13 до 16 метър излиза пясък хубав, кварцов. Тук не се интересуват този тип сондиране. То е почти артезианско. От това трябва да бъде 100-120 метра дълбок. Това е зумфа. Тук се върти една и съща вода. Тая помпа засмуква водата, вкарва в машината, машината вкарва в сондажа, излиза и така по кръг се върти една и съща вода кална. Момчетата не използват бентонит, използват водата, която си се дига подпочвена. След като стигнат с малката глава 220 мм до скалата, ще пробият с тая, която е 300 и няколко, да стигнат до скалата. След което трябва да се вкарат тия обсадни тръби. В момента има 20 метра обсадна тръба. Като тая обсадна тръба, идеята е да се стигне до скалата. Тръбата трябва да опре в скалата, да налеят цимент, ще докара камион цимент, бетоновоз, да сипа около тръбата и в тръбата. Щом се запълни цялото около тръбно пространство около тръбата, ще се издърпа малко тръбата, да е сигурно, че е влязал цимента между скалата и тръбата. И се изчака 2-3-4 дена, зависи колко цимента да стегне. След което вече през тая тръба, вътре през нея, ще влиза длетото, пак малкото длето, ще пробие този цимент, който е налян и трябва да се стигне 100-120 метра, толкова е по проучване на георадара. Като съответно момчетата, ако преценят, че на 80 метра има много вода, могат и да спрат на 80 метра и на 90. Това е вече по рецепта на майстор сондьора. Сега отиват да папкат, после ще продължат. Трябва да се стигне до скала 20 метра, 25, колкото е нужно. Схема с по-голяма глава, най-голямата глава. Десети метър сериозен слой от камъна. И затегна как ще ти се града.
Няма тръпи за топ. Това страна не мога да се качила, как е топ. Ето. Ема да пишете. Топта на фитнеска. Добре, бе! Знал съм го, бе. Знал си го, я тръгнах с него много. Знал съм го. Добре си го понал. Добре, това. Още по-голяма глава и 400 има проблем с камъните, не могат да вкарат тръбите. Тръбата вече е монтирана на 24 метра. Пълна е с водичка. Около тръбата всичко е в бетон, на дъното има бетон. След като стегне бетона, машината ще почне да пробива през тая метална тръба надолу вече в скалата в търсене на хубавата чиста вода. Чака се няколко дни да стегне бетона. ...60 метра вече с въздух. в земята, продължава се до 130, вече има малко вода.
110-12 метра вече. За сега слабо вода има. Нашия сондьор замръзна. Почти 120 метра. Ей си само, че става страшно. Но сега не имаше вода, сега намале. А сега е 120 почти, нали? 120 метра. Срутване има на маса и сега се вади трети път щанга, разпробива се наново, фърчат камъни, павета. Не е добре работата, но те не се отказват, утре ще продължат. Просто е, че отклещиха щангите. Тръбичките за нашия сондаж са приготвени. Имаме две тръби, които са плътни. Три тръби плътни. Те ще бъдат сложени там, където ще бъде монтирана помпата. И всички други филтри. Значи тая фирма, такава е технологията, слага филтърни тръби. Това са 25 тръби общо, по 5 метра. 5 по 5, 25, 125 метра. Като имаме различна здравина. Ето сега тая тук е примерно 140 е тръбата R8. Тук имаме 140 R10 и 140. Тази е R16. Това е тая тръба на каква дълбочина може да бъде монтирана и съответно колко може да се отнеме вода. Това е спецификацията на тръбата. Ето сега те са промили с голямата помпа. Вкарана е вода вътре в сондажа и е измито. Това е пяна, която не се ли измие тая пяна така добре, няма да се получи нищо. Радвам се, че са го направили. Вероятността да има много вода от тая сонда не е много голяма. Това може да го познаем по мръсната машина. Когато има много вода и се пробива по тая технология с компресор, компресора набива тия 15 атмосфери въздух и водата фърчи и сондата трябва да бъде идеално измита. След като не се е получило,
Най-вероятно водата не е много, но все пак някаква вода ще има. Ето виждате ли тази пяна? Това всичко е извадено, което е много добре, че са го направили. И те затова са минали на тази технология с много тръби, които са за филтър. Значи всичките тръби, с изключение на тия 3-15 метра, ще бъдат филтърни тръбички. Вода са взели там, тече като рекичка, хубаво измили са го. И да се надяваме, че ще има някаква водичка. Това е за тръбите. R16 е тръба, която може да се монтира до 300 метра. R10 е тръба, която може да се монтира до 100 метра. R8 е тръба, която може да се монтира до 50 метра. И съответно всичките тръби имат и някаква спецификация колко вода може да се отнеме. Затова се правят и много грешки при сондиране, защото когато тръбите са слаби, а не такива сондажни, искам да се обърна внимание каква дебела стена има това нещо. И това вече. Тая е с най-дебелата 16-ката, 10-ката е по-тънка, 8-ката вече е най-тънка. И даже тук има изчупенко. Но когато се сложи една пластмасова тръба канализационна и когато се отнеме водата прекалено много, тя се мачка. Налягането отвън на пласта е по-високо от това, което е вътре. Докато има вода в тръбата, не се мачка. Така, промито е това, може да направят. Утре най-вероятно ще пуснат тия тръби, ще вкарат този чистия филци, да се молим, че ще има вода. Вода няма да има много, поне така си мисля, но дано да бъркам. Това е като за дечиците. Айде всички от селото могат да дойдат да си поиграят. Охо, имаме пяна. Между другото, утре може да е последния ден на момчетата. Ако някой от вас има огромно желание да ги почерпи, може, защото едва ли ще дойдат пак в това село загубено с тая кал и тия алтернативни пътища, дето ги има и дето кмета направи. А ние сме си едни диви селяни. Никой не пипа нищо, защото никой не е длъжен да пипа нищо. Цялото село е в лед и коловози и никой не пипа лопата, защото някой е длъжен да ни го направи. А ето това е алтернативният път, по който минават всеки ден и повече няма да стъпат в това село. Пак добре, че още е замръзнало. Да не буксуват чак толкова много. Горе-долу за 1 час изкарват буса. От тук до пътя 1 час. Напред-назад, напред-назад. Бръм, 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 бръм. Ама така трябва да бъде. Това е помогнало ВиК и общината. Тая дупчица да се направи. И този асфалт тук. Една кофа. И още една кофа тук с любезното съдействие на нашата предния път по бегане беше едни камъни като летат. Нищо, ще запали. От реката водичка, промивка на сондата.
Айде, дай. Водата се дига, въздуха качва пяната. Дано. Водата е на около 10 метра. Искаше ми се да е доста по-нагоре. Ама то какво не се иска, каквото става. Ето всичките тръби са вътре. 128 метра до дъното. Това е летото, с който е пробилано последно. Това са всичките тръбички, които са извадени. Компресорчето. Филца е сипан. И дано. Експериментче с камъчето от сондаж. Допираме двете плюс и минус, лампичката светва. Слагаме във водичка два камъка. Лампата не изсвети, но сега ще премерим има ли проводимост. Ето тук показателите се сменят, което означава, че тока протича през самите камъни. Ето го. Което означава, че георадара показва, че има много вода, а всъщност има много въглища. Честито! И същия експеримент ще направим пак с камъни, които са от 100 метра. И ще измериме тока в миливолтове.
200. Провеждат от значително по-малко. Другите отиваха на минус стойностите.